на моят канал. Нямаме. Добре. Днес ще играем Майнкрафт. Ще изпробваме един мод. Ако той не подейства, ще изпробваме един команди. Ни тайни ще ви разкрия. Как се направите? Аз го наричам нуб, снежен човек. Без мод. Това всичко е без мод. Само ще активирам един мод, който мисля го активирам. Който не позволява. Този мод не позволява. Добре, тези снежни човеци и другите неща, които ще ви разкрият, те са без мод. Са тези неща, тук са моите мод. Чакаме. За Коледа се опитах да направя, защото сега ще дойде Коледа, ще се опитам да направя елха, но само да разгледам едни команди тук, че съм ги записал на лист, ще мога да ги забравя. Добре, така някой от тях не работи. Добре. Това мисля, че ще стане във всеки Майнкрафт, почти във всеки. Сега се ще модът. Видим новите яйца. Явно не работи. Съм се опитал да го дам едно нещо си и не се получи. Сега ще се опитам. Ще напиша една команда. Чакаме. Мисля, че ще се поработи. Малко място. Так. Не. Така. Пишем 2. Това малко място. Така. Пишем 1. Малко място. Пак такава черта. И сега пишем. Аз искам кейк. Примерно. Чакай. Добре. Първо. Да, получи се. Добре, но първо. Това може да ви служи като за магазинче, така правите просто. Сега нормално. Добре. Така. И просто слагате масичките. И напред. Чакайте малко. Така ли си яват? Примерно, какво да спална? Може да го напиша грешно. Не се получи. Не. Добре, ще бъде кейк. Добре, това е едно така. Добре, това е една команда. Добре, така. Другата команда е... Това е една от тайните Майнкрафт, която е без мод. Ето така. Зимата е такова, къде беше. Това става, мисля, Майнкрафт.
регистрирате името, пишете, изчакайте малко, пишете така, вземате го, така, и примерно спамваме. Става на всеки моб. И както виждате, тя наобратно. Става с всеки моб. Ето така. Да стои мирен. Това е лесно. Рибки. Добре, ще върна обратно. Ето. Както виждате, тя е наобратно. Като е наобратно. Той, че не може да го правим върху такива. Добре, това е едно. Другото е... Чакайте само нещо да видя. Да. Другото е как се направите цветен заек. Магазинът беше там, добре. Така. Слагаме пак също стрилно името. Пишем. Само го напишем. Добре. Тук. И го наименуваме така. Еде? Танто е, че се служим в козаци. Много, за да мога. Ето. Еде? Да. И. Благодаря. Ако го изпразвам на кокошка. Да, казах за снежен човек нуб. Така. Снежен човек нуб се прави много лесно. Никакви писания, никакви неща. Трябва ножи, сняг и тик. Нарязване, така. Първо правите човек. Ох, стига да е. Не мога да... Да. И... някои команди. Добре. Видно ли? Сега се опитам да направя някои команди. Тази скейка ми беше доста интересна. Добре, сега ще сменя на български и на английски, да мога да призовавам по-лесно някои неща. Добре, сега тук езика. English, така, play, така. Нашия свят. Аз имам сървър, но този сървър, който аз съм направил, аз не игра на него, защото никой не идва и... не може да ставаш на Creative. Добре. Сега чакаме. Колко? Добре. Така. Добре. Сега всичко ни е на английски. Отделим тази торта. Какво да призовем на страниците? Пенкейк. Един хляб. Да призовем да го сложим на масата. Това ще е странно да се получи.
Чакайте само да напиша. Добре. Сега цъкаме на командния блок. Махаме кейк. Така. Пишем. Ще се получи. Не се получава. Трябва нещо, което седи. До тортата. Явно само кейк. Не, чакайте малко. Кейк. Някой, примерно от това. Добре. Сега ще се опитаме това да се махай. Сега. Не. Добре. Да, получи се, хора. Чакай. Добра команда. Не. Стига да е. Добре. Трябва да погледам повече видео, за да мога да гледам някои неща. Сега ходим какво друго. Сега ще спробваме нещо. 11. Да. Багалчета. Не за Бога. Ето и багалчета. Айде танцувайте да. И една танцуват. Ще ми такъв диск. Чакай малко. Кой диск ще танцува тя? Не. Че пиглените ще танцуват на една. Там ще пиглените ще танцуват. Трябва да танцуват на тази музика. Тая. Да, и командата всичко да умре. Командата ще умрява. Тук ще пиша нещата, които са умрели. Тук се писах да преживя Herobrine, но изгледах цялото видео и беше смот. Тук се опитах да направя едно кръщящо се нещо, ето е командата. Чакай малко. Ти 303. Се получи. Не се получи. Добре. В другото видео, хора, довиждане. В другото видео ще покажа повече команди. Наистина ще покажа повече команди. И благодаря, че гледах това видео. Дайте един лайк нагоре. И довиждане.